Здравейте, приятели! Добре дошли в моят канал, каналът на доктор Здравослов. От днес имам радостта да ви кажа, че започваме нова рубрика, ново начинание, нещо, което е наистина много силно и така съм развълнуван за което. Това е новата рубрика, която се казва "Благодаря ви". Днес съм при едно прекрасно момиче, Мириам. Тя преди една година претърпя тежка катастрофа и в момента се възстановява. И претърпяла няколко операции. Не, нито една операция нямам до сега. В момента нямаш ли? Нито една операция нямам. Добре, аз разбрах, че предстои в момента. Предстои една Така беше. Да, в момента ти предстои на лявата ръка операция. Иначе... единствената операция. Добре. Иначе всеки ден или през ден идват рехабилитатори при тебе? През ден идват при мен рехабилитатори. Добре, през ден идват рехабилитатори, за да те раздвижват? Да. Добре, това е прекрасно. Това, което искам да апелирам към всеки един от вас, мили приятели, аз ще поставя координатите на Мириам долу в обяснението на видеото. Ще поставя банковата сметка и на който му е на сърце, каквото обича, може да дари, защото разходите по нейното възстановяване наистина са много големи и те са непосилни за семейството и просто аз лично познавам баща и той е строителен работник, работи едва ли не денонощно, за да може да помага на дъщеря си, да издържа семейството си и така с голям труд, не спане и всичко той просто не смогва, така да се каже. Затова с наша помощ, с каквото мога и аз, разбира се, ще помогна на Мириам и с каквото и вие може да помогнете, каквото ви е на сърце, може да се свържете с нея, може да дарите и така. Сега искам заедно да се помолиме. Добре. Искаме да благодариме на нашия Бог Исус за това, че ни изпълва с благословие, изпълвани с мир, изпълвани с светлина. Да благодарим на нашият Отец за това, че бди над децата си, за това, че нашият Бог изцелява болните, храни гладните и дарява и изпълва чедата си с любов, с мир и с благодат. Благодариме ти, Господи. Благодариме ти от цялото си сърце и душа за това, че изцеляваш твоята дъщеря Мириам. Благодариме ти, Отче. Амин.